И днес ще ви покажа един таен бутон в играта. Така, вижте, че ето тук трябва да има бутон, нали? Под 10 000 голд и 500 джема. Виждате, че тук няма таен бутон, нали? Но ако отидем в центъра на, как се казваш, на страниците, ще видим, че като гледам настройки, цъкнем език, виждате руския, нали? Но над него има арабски език. Цъкате на арабски език. Вие няма да разберете нищо. Но сега вижте. Гледате ли внимателно? Ето виждате, че тук има таен бутон, но само на арабски език. Ето, сега ще ви покажа. Аз ме English. Китайски да бъде. Японски как японски. И тук виждате, че няма таен бутон. Може да използвате всички езици, но само на арабски го има. Затова хора, чакайте да ви покажа като влезнете какво става. Чакайте. Инак малко съм болен. Той е най-важно в самите настройки на играта. Но на арабски нищо няма да разберем. То влеземе тук. Махаме това, чак до края да е. Той изграва първото. И който е арабин, ще си го разбере. Така. Чак. Така. Търсите арабски език. Да, само го търсите, тук пишете както в самата, като на английски. И да, това е малко като хак. И да, хора, там може да напишете Give me a legendary card, chest, ще ви даде около 500 джема, къде ви излезе legendary chest, сте готови. Те че аз съм го направил, имате шанс само по 5 пъти на месец. Ако направите на един ден 5 пъти, нямате на 2 месеца, съм пробвал. Да, тъй че това беше от мен, хора, ще изиграем една битка. Така да един лайф атак. И Алекс 4958, окей. Това е болен. What? Ciao.